рожден Шашо, да си жив и здрав, много късмет, любов, щастие. Знам, че си много далеч, но винаги си с нас. Когато се върнеш, ще се разцепим от морета, кокони. Ти каквото кажеш? Добре, гръщ се. Така, братле, честит рожден ден. Това е второ видео, дето правим, защото трудно не знам малко какво говори. Да, в принцип е така. Ще научи. И да си жив и здрав и всичко най-хубаво и много успехи, братле, кинти е така. И какво още? Много И мацки. путки, да. Но... Аре, жив и здрав, всичко най-хубаво и... Кога си идеш? Аре, се Аре, че аре се липсваш, напиваме, братле. братле, без това не пиеме. Ще трябва някак. Аре, това е. Аре. Здрасти, Саши, честит рожден ден, си жив и здрав, всичко най-хубаво. Ще ходим на море, да знаеш, ще правим партията, абе всичко най-хубаво. И айде да се връщаш, да се видим и да знам. Това е. Ай, още нещо. Аре! Ден ден, да си жив и здрав, много щастие, късмет, любов и все така да растеш. Давай де! Ние много щастливи, че ти имаш рожден ден. Здравей! Да си жив и здрав. То дали си чува? Не знам дали си чува. Абе, общо взето, много поздрави. Жив и здрав. Казах го вече. Какво е? Всичко най-най. Всичко най-най, да. Да ти расте косата, да си къдрав. Много сбъднати мечти. Няма смисъл от парите, те са безмислени. И много викторовци и сашовци. Много любов да имаш. Да, много викторовци и сашовци, просто са Много любов особено. най-добрите. Чакай да гледам в обектива. Виждаш ли ми окото? Не лъжа. Няма корабчета. Все едно. Ботица! Аре бе хора! И това е! Всичко най-най. Не, стига, не е това. Не е това. Трябва да пожелая нещо повече. Ами... Да. И нещо повече. И нещо повече. И нещо повече. Здравей, Сашо. Аз съм тук на тази двойка, на която стояли толкова много време. Ето чешмата, за която в момента не е чешма, за която толкова време сме пили вода. Искам ти пожелая честит рожден ден, да тази година ти се бъдне най-голямото желание, да постигнеш всички цели, които си искал, да продължаваш да имаш все такива успехи в образованието, както си имал до сега. Пожелавам ти тази година да намериш голямата любов, защото рано или късно всеки я намира и колкото по-рано, толкова по-добре. Много тя те направи щастлив, да имаш късмет, да имаш все така верни приятели като нас, ние винаги ще бъдем до тебе. Можеш да разчиташ на нас, но съм сигурен, че ти го знаеш, но толкова пъти сме ти го показвали. И независимо сега, че 15 000 човека зад гърба на роди ми правят глупости и ме разсейват, аз говоря наистина от сърце. И Нино е гей, искам да отбележа това видео. Ами, добре, много ме е страх така, като ще ми трябва да говоря нещо, но все пак е за тебе и е за рожден ден, за това, нали, честит рожден ден, пожелавам. И другите банални работи не знам дали има смисъл да ти кажа, защото всеки го пожелава, това се е част от протокола, но съм сигурна, че ти ще се справиш с всичко, което ти се пречи на пътя и си една невероятна личност към мене и страшно много ми липсва, ще ти кажа. И ще чакам да се върнеш. И имам една изненада за тебе, но като се върнеш. Аз съм Сашо. Честит рожден ден. Жив и здрав, много щастлив, късмет, всичките банални пожелания, много плодородие, да се жениш за българка, не за американка, защото американките не ги бива особено. Не си бил тук за сега, защото беше заминал вече и да се върнеш, ходиме на кино. Е тук. Е там е киното. А пък е тук едно дете си изпуснало балона на покрива. И ще те чакаме. Липсваш ни, защото ставаме по-малко мухите. Здравей, прекрасни
мръсно пигментиран мой приятел. Чух, че ти прасе мръсно си станал на 19. Следователно ти пожелавам да си вечно около женска плът, а и да не забравя. Това е тупето. Честит рожден ден, Сашо! Много поздрави, много щастие, успех, късмети и идвай тук, защото много ни липсваш и така. Какво става, Саше? Къдрав? Поръсна и ти? Да си жив и здрав, братле. Всичко най-хубаво. Путки има. Пари и пари има. Здраве ще има. Всичко хубаво ти желая. Не знам. Само хубави моменти. Ще преуспееш. Надявам се. Натам си тръгнал. Може да има нещо. Ще викнеш. Ще почерпиш. Ще дойдеш тук в България и тук ще почерпиш. Ще ни викнеш при тебе. И там ще почерпиш. Много черпене трябва да има. Голям ставаш. Жив и здрав. Честит рожден ден, Муха. Да си жив и здрав и все такъв палач. Супер много ни липсваш и с нетърпение чакаме лято да се върнеш и да се напием. Ние сме на паметник и сме с най-яките шапки на лисица и панда. Супер много ни отива това, че хората ни гледат странно. Ама това е, защото сме яки. Ева на инициаторката Рони, която даде идеята за този поздрав. Надяваме се много да те зарадваме. Обичаме те, Муха, и очакваме още луди изцепки от тебе и другите две мухи. И задължително ще се напушим спейскейк, манагуа и всякакви вкусноти. Еми, това беше от нас. Аре, чао! Тъй като Рони е много настоятелна в този критичен момент на алкохолни спомени, ще ти пожелая да почувстваш истинската любов и да разбереш какво е. И никога да не я забравиш и дай Боже да се повтори в живота. Честит рожден, Сашо! Да си... Какво, тъпли? Арчи ме сърби като бъве, да си живи здрав. Много щастици. Не. Сашо, честит рожден ден! Да си живи здрав. И какво е ще научиш? Здрасти, Сашо, честит рожден ден. Да си жив и здрав. Чакаме те с нетърпение да се върнеш. Да цъкаме баскет и да се напиеме. Да, не че сега няма пиеме за твое здраве. Ще пиеме много ясно. Останете с програмата на Рони ТВ. Здрасти, Сашко. Ако ме помниш, братле, Евалата, ако не ме помниш, пак Евалата. Искам да ти пожелаем тук с тези готини сладури, които пушат цигарки и ти се усмихват, ти покажат дупетата от време на време. Честит рожден ден, където и да си жив и здрав и всичко най-хубаво и да си дойдеш скоро и се размажеме, как колния път. И братле, чаквате много готин подарък. Чехли от Ивенци. Има ги на пазара. Много са удобни бата за вкъщи. Супер подарък. Само трябваше да дойдеш. Аре. Искаш ли ти пея? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sasho! Happy birthday to you! Колко ужасно пея, да ти прави впечатление, но от сърце, нали се? Защо си? Останалата част от песента си я представи. Но най-важното е, че... Кое е най-важното? Най-важното е, че нищо друго няма значение. Освен твой рожден ден! Честит рожден ден, Ирасек. Жив и здрав да си. Защо ти ни накара? Ще викнем негрите там.
Пляска. Не. Да, аре, аз имам позната там от Калифорния некъде. Мога да те запознаем, тя е спринтьорка. И може да си допаднете нещо. Там ми си говори, сте някакви работи. Жив и здрав си, брато. Да, има пръсти на Арнолд Шварценегер. Си бе, майка. Аре, спирай. Здрасти, Саше, честит рожден ден, пожелавам ти щастие, много здраве, много късмет, да се сбъдат всички твои мечти в щатите, да успееш общо взето във всяка сфера, във всяко начинание, в което имаш желание. Айде, много поздрави от нас. Да си жив и здрав, Саше. Маля да грозиш. Все така амбициозен, весел, усмихнат и да си сбъднеш мечтите, да си спомняш откъде си тръгнал, приятелите и така все напред. И живот и здраве след много години да си поддържаме контактите отново. Саша, честит рожден ден! Желая ти много здраве на първо място, много щастие, много успехи. Желая ти супер готините купони в Америка, от не в големите къщи с басейните. Желая ти много успехи, желая ти да влезеш в университета, в който искаш да влезеш. Да си много успешен, желая ти да постигнеш всичко, което искаш в живота си и да го правиш много големи усмивки с супер готините приятели, които те очакват в България и да дойдеш по-скоро да се видим. Нищо не виждам. Саше? Да. Да си жив и здрав. И прав. И корав. И да се усетиш какво показваме в момента. Да, това е най-вече. На пауза, 20 секунди. И да заяви тая гадна Америка, негърките. Сидвай тук. Яко негърките. Връщи се тук. Научи съм нови финтове, ще ти покажа. Тук в пето ще разцъкаме. Знам какво кажа. Сито женен бате е много голям и да ми дърсеш една негърка върте, защото се много забавя. Трябва. Аз имам пшенична треска. 3 трябва, една за него и... Не, аз не искам, аз ще ти дам твоето. Да, бе, разбираме какво. Колко е благодарен. И чакай, какво още нещо, още му пожелаем. Скараш много готино. И незабравим рожден ден, далеч тук. И много подаръци ни. Трябва подаръци. Трябва подаръци. И надуваваме кука, бе. Задължително надуваваме кука. Ама негърка ли да бъде? Негърка, черна. тя негърка. Стейси. Джамилия, нещо такова. Абде, и да, това е. Здравей. Саша, честит рожден ден пак! И пак! Честит рожден ден! И за до година! И пак! И не си се къпал! И пак! Спри светкайците! Плюс има си нищо. Аре, спри! Някак! Ти не кай! Даре, не се при! Ай, стей се, но. Аре, от начало. Вижте си кой не е. И пак! И пак! Пак, Саша, честит рожден ден! И пак! И пис! И за до година. И жив и здрав! И да се връщаш! Казах, че има и водка. Ето, почерпи се. Такова нямате там. И пак! Флирт няма, да. И такова си нямате. Как ти че по-време стане? И пак! Защото той не се е къпал. Честит рожден ден, Сашо! Желаваме ти много здраве, щастие, късмет, успех и любов през тази година И се връщай вече, чакаме те. Сачо, братле, си рожден ден. На първо място си много здрав и много щастлив. И се надявам, че това, че замина за Америка да получиш. Защото абсолютно много ни липсваш. Няма вече с кого да пием, бате. И не е също просто без тебе. И също нарисувал съм ти една лама. Ето виша. Мисъл, не е много готино, обаче... Мисъл... От сърце. Да, от сърце, е така. Това съм аз. Значи, Сашо, че си труден ден, бате, си жив и здрав. Си много жив и здрав, да си много усмихнат, да си много лъчезарен, както винаги, да ти се накъдри косата още малко. Честита баба Марта, да си жив и здрав, честита много години. Да. Това е от нас. Оценката. Познаваш. Здрасти, Сашо. Аз съм то от класа ти, ето го помниш, нали? Защото ти беше първият човек, който ме почна да изяда смех, когато дойдох тук и всички като цяло малко ме мразиха. И ще ти разкажа две истории. Една история. Хумористична и абсолютно реалистична, тъй като знам, че учиш история и искаш да ставаш адвокат. И историята е за това как Хан Аспарух е основал България. И всъщност поверието разказва, че Аспарух дошъл по тези земи на 1 март, свил си поста, изпушил е с компанията си и от тогава компанията се нарича Свита. И толкова се наковал, че си забравил титлата и не можел да продължи похода с кървавици очи.
Така е била основана България и затова няма достоверни портрети за него до ден днешен. Другото нещо, което ще кажа, което е, наистина го мисля, е, че знам, че последната година ти е било трудно, защото ново място, нова държава, ново училище и всичко ти е ново и предполагам, че ти е било сложно, независимо какви хора си намерил. Аз не се преместих толкова надежда, в смисъл ти се мести от Варна в София, от София в Америка, обаче винаги когато ми е трудно и се обадя на приятелите си от Варна, те ми казват нещо, което не знам защо, всъщност няма особено голяма причина, ме кара да се чувствам добре, в смисъл те ми казват просто си ела, бе, човек, в смисъл някакси ми въздейства и се надявам, че ще ти въздейства на тебе, затова просто си ела. И честит рожден ден и за да докажа сериозността на абсолютно всичко, което съм казал, да, даже това с напушения спорух, си легна на земята и така. Ами Сашо, това е втори дувал и ти казваме честит рожден ден. За втори път днеска. Много ни е трудно да ти измислиме свестно пожелание, затова ще трябва да се задоволиш с грозните ни физиономии. Знаем, че ще им се зарадваш. Искам така... Не сме толкова грозни, сега не го слушай. Да слушай, сега искам да се радваш на всичко, както се радваш на нашите физиономии или повече. Да си много щастлив. Да си много щастлив, да си намериш истинската любов, но преди това да минеш през 100 други. През много други. Да, както човек, за да стигне до правилната книга, трябва да ги изчете всичките. Не ти пожелавам големи британски енциклопедии, те не са хубави. Стигаш, че аз да кажа, Аре, да, яра, що? Еми добре, тогава Саши и аз пожелавам да си жив и здрав, който си пожелава да се случва, какви томатки си харесваш, такива ти връзват и всичко най-хубаво да успееш в ученето в Америка. Такова, да успееш и това е, да си жив. Ще излизаме ли? Не, мисля първо да вечерям. Защо се държиш така? Ти започна първа. Щом така ще си говорим, аз излизам. Честит рожден ден, Сашо. Много те обичам и ти пожелавам да си много щастлив, където и да си. Да намираш много хора, с които да го споделяш това щастие. Да намираш много интересни хора, да пътуваш навсякъде, където искаш. Да се вдъхновяваш много какви ли не неща. Да си много влюбен, да обичаш и да бъдеш обичан. Да търсиш себе си и да бъдеш себе си. И знай, че много те обичам и много ни липсваш. Честит да бъде този ден, в който Сашо е роден и е поел дъх за жажда. И да, накратко, честит рожден ден, Сашо. Сашо е много клиширано да е. Пожелавам ти да си здрав на първо място. Ясно е, че това е най-важното. Пожелавам ти времето, докато се върнеш, да мине като едно плясване на крила на ония гълъпета, примерно. И да, като ти дойдеш, да не забравиш да гледаме това граждания текст. И като се напиваш много за рождения ден, не дей да пикаеш по хората. Моля те, това не е Нино. Не знам, може друго. И много ти се радваме от тук и всички сме с теб и на Марс да си знаеш, че пак ще се чувстваме по същия начин и така. Саше, честит рожден ден. Пожелавам ти всичко най-хубаво, да си завършиш там, когато си почва да учиш в Америка. Нямам идея какво учиш. Пожелавам ти да завършиш, да си намериш много хубава работа, много як живот ти пожелавам и всичко най-хубаво. На здраве! Така, понеже не знам с какво да започвам, това е един жираф. От Стефан Милчев. И моите пръсти. Също така. И сега? Да ти пожелаем честит рожден ден, Саше. Да си много жив, много здрав, много щастлив. Много смях и много вафлички. Най-вече. И да правиш тортички. И да се видим по-скоро лятото, да си караме много весело, много яко. И ще къркаме. И ще пиеме много, да. И сега, за финал, ще ти представим една невероятна сцена от битка от 300. Това е лудост! Лудост! Това е рожден ден! Сашо, честит рожден ден. Снимаш ме много бързо. И обещавам ти, че като се върнеш, ще ходим на нашето прекрасно Черноморие.
Тя почна. Саше, айде! Честит рожден ден! Пиеме за тебе, да знаеш. И ти пожелаваме предимно хубави емоции, заобиколен от приятелите си и връщай се по-често в България. Не забравяй, че тук има толкова много дебили, които си мислят за тебе и на които им липсваш. Скоро ще се видим. Много целувки цялата компания. Там е Вики, Рори. Това ти е 19 годишната и още една година и вече не си ти. Така че изкарай си весело. Cheers, man! Честит рожден ден на Чок. Ето ме и мен под навеса в моя грозен двор, който като всички останали те чака, така че прочиствай организма там докато можеш, защото тук не прощаваме. Искам да ти пожелая с цялото си сърце да те приемат в най-якия университет в Ню Йорк. И много те моля от тук нататък, където и да скиташ по света, никога не забравяй откъде си тръгнал, защото тази страна дори по един не толкова хубав начин е изградила личността ти, направила те по-силен, а най-хубавото нещо, което може да постигнеш в живота си е да останеш точно себе си. Исках да ти направя тази изненада заради всичките глупости, които разправяше, че приятелите ти са те забравили и като се върнеш няма да е същото. Затова така с Виктория сътворихме това видео. Много се надявам, след като го изгледаш, да имаш просто поне още една причина да се усмихваш. И моля ти се, връщай се вече, много ми липсваш. Сашо, обичаме те! И ние! Това е специално за тебе. Седнала съм в бебешки кожи. После не се знае как ще излезна, но... Пак снимаме така! И от Херпеса имаш рожден ден, честит. После само да ми паднеш. Аре, ставай! Аре, лате. Аре, лате. Дайте аз снимам. Чакай. Дайте аз, бате, това съм аз, снимите, ако искате така. Няма да излезна пак, така че няма да Ела, бе! Добре, че някой няма фан. Няма го фанем, дебеля! Защото е много дебел, бате. Дебеля няма да го фанем. Твърде дебел, бате. Много дебел. Чемпион! Бат, аз снимка яка, виждаш? Бате, тази се вижда. Тази за Фейсбук, брат. Виж я. Не знам къде е, бате. Бате, верно. Пияска снимка. Я е качи сега, бате. Да се знае. Аре, лате всички тук. Ай, палим школата. Слушай, качиш. Аре, лате. Майка ми, бате. Аз как майка ми дава, ти ме снимаш, бате. Майка ми дава. Аз снимам. Дай си, бате. Бат, ми снимам с моят телефон да имам спомен за Америка. Изтриям. Бат, моят телефон е най-смешния, знаете ли? Това Вики е психопат, бате. Педерас. Аз май не се видях, бате. Ела, ти там. Спри това тъпа. Бате, знаеш на сутринта колко ще насираме? Не се вижда, бате, не се вижда от тази... Чакай. Не се вижда тази светкавица, бе, бате. Аре, за стерията снимам като тримата, бе, бате. Пак ли се, бе, бате? Ще пребива, е. Аре, бате, изчезваме.